Здравейте! Както виждате, Петко Александров се завърна. Не съм качвал толкова с много време и сега мисля да продължа поредица с Преско. Да направим още един survival. Излезе нова версия, която много ще ви скепи. Аз ще паузирам, като зареди. Както виждате, менюто не е много променено. В момента малко и бъгва на екрана, което бъгва на мен. И ще паузирам, докато и морал да запни. И ще ги сърват. Ето зарежда. Ора, още го кешва. Ора, в момента зарежда още. Само да ви кажа, не се очувате, ако постоянно паузирам. Искам да ви покажа всичко позади. И да знаете, няма много памет. Ето вижте, за първи писали. Ора, ало е сон. Зарежда. Като виждате, в мен има стрела. И ако ме казвам да включа което не сме играли от на седмица и половина. Доста време. Просто да направя един морал. Си имам една машина. Отзад моят блок е подобно. Да речем, платам. В момента не мога да мътна. За това. Ето, новия инвентар с новите неща. Да не знам защо стрелите могат да се слагат. Чети коментарите, ако знаете защо е. Пробвайте да ги стрелвам или да те неща. Но този world ще направи един survival. Ще очаквам мътните, знаете, могат да се използват в комбата. Има да се легла, нови клубове. Още нови клубове. Също има тем. Жълдените с здравите. И литрата, която имаше от доста време. Не знам, но имаше нещо ново. Не помня какво беше. Но мисля, че при литра не може да се апгрейдва. А сега може. И това общо за бъде от видео, защото днес не играх. Очаквайте това видео падни. Че се опитаме да има да се съберем и да играем. Заради колата може да се изкаща. Както виждате, тук съм аз. Те е порка, те е прес. И е лампата. А пък е банята. Която е зомби. Вана. И от другото мислех да правя басейн. И знам цялото място генерейтор от порода. Като е тук, то се е генерейтор от басейн. Между другото, има и нови апгрейти. Ето тези. Просто малка и наистина яки. Много яки. Така и между другото, се постреля. Отива. Хора. Майнкрафт крашна и това ще бъде за следващото видео и чао.